E brat, nie sme. Африканската ми носия, шапката ми е от палма, от джунглата и шоколадовия тен трябва да ви навея мисълта, че едва ли последните дни съм си стоял вкъщи. Значи аз съм Зодия Стрелец и ви казвам откровенно, не мога да не пътувам, затова на 2 март се свързах с туристическата агенция Карта Холидей, защото пожелах да си колаборирам с тях. Значи последните 2 месеца преживях тотален бърнаут, мотивация 0, това е от тези моменти, в които ти правиш някакви неща, но ти не разбираш защо ги правиш и накрая се чудиш даже дали е имало смисъл въобще. Ултра изпържен се чувствах. Винаги съм оправил такова положение с бягство, така направих и сега и на 2 март писах имейл на Карта Холидей. И как се развиха събитията след това? На 3 март в 11:00 сутринта получих обаждане, което гласеше: здрасти брат, познаваме те, знаем те кой си, харесвам това, което правиш, има едно място за Занзибар. Тази вечер след 8 часа идваш ли? Доста време имах нужда да премисля. 4 секунди. Това е най-спонтанното ми пътуване, което съм правил някога. Тотално имах 8 дни в рая, човече. Знам, че вие, които гледате това, най-вероятно ви е тотално писнало от затварянето на всичко. Искате да избягате някъде, да излезете от проклетата матрица. За мен лично пътят винаги е бил най-големият катализатор в живота ми, затова на 21 април ще потегля отново. Обявявам първата официална фен среща на канала Чефо. Тя ще се проведе в Дубай. В Дубай ще се проведе тя. Официално ви каня да дойдете с мен и да си изкараме мега яко. От 21 до 25 април. Пълната програма, цени и условия за екскурзията можете да видите долу в линкчето в описанието. Както и да резервирате вашите места от там. Как ви пуснах лекичко една офертичка, усетихте ли? Много тънка офертичка, лекичко. А сега вижте как се изкарах в Занзибар, Танзания отново с Карта Холидей. Следващите кадри са причината отново да избера да пътувам с тях. Ето това е кеф. Гледайте. Как се разминават тука направо? Хора, точно се настанихме в хотела, който се казва Blue Moon, синя луна. Сега ще видите в каква къщичка сме. Сега завъртам. Вижте отпред какво си имаме и какво става вътре. Аз съм в стая с двама пича, които бяха посрещнати по този нетрадиционен за нашите порядки начин. Доста се посмяха местното население, като почнах да се базикам за тези розички. Но това се оказа, че е традиция по принцип в тези страни. Тук имаме и гълъбче, като цяло е много просторно, много е чисто, мирише, мирише на Африка. Тук точно си мирише на Африка, няма какво ви лъжа. Нещо любопитно, което се случи на летището и на мен ми направи впечатление, че има една такава много приятна липса на организация и липса на каквито и да е касови бележки. Когато си разменихме парите на самото летище, това са едни шилинги. Ей, тук мога да ви покажа, това са 10 000 шилинга, които се равняват на около 5 долара. Значи човека първо ги преброи ръчно, без никакви машини да правят отделно човека не даде никаква касова бележка. И въпреки това всички занзибарци напукна това са изключително щастливи, изключително радостни. Сега малко са бавнички, ако трябва да съм честен, но това е може би заради жегата. Заливат ме просто с уникален позитивизъм и на мен ми е изключително приятно, а едва първи ден и ще прекарам тук още 8. Има две неща, които занзибарците постоянно повтарят на техния език суахили и това са репликите джамбо, което значи hello, и отсякъде чувам постоянно, нали, джамбо, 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 и всеки разговор те завършват с хакуна матата, което пък е също изключително известен израз, който значи, че всичко е наред. Hakuna Matata. This is the original pronunciation, sure, right? Yes, means worry not. Hakuna without worries. Matata, yes. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Thank you, bro. Bye, bye. Ето така изглежда крайбрежната ивица тук в Занзибар. Не вярвам обаче абсолютно цялата да е такъв абсолютен камънак, както е в момента. Пясъкът бих казал, че е доста твърд. Направо си има вид на като варовик. Много е странен, като
Абе, малко и на халва ми напомня, ако трябва да съм абсолютно честен. Ами както виждате, не е точно като китен и приморско. Водата е, бих казал, даже чорба. Поне 27,8 градуса, което е изключително така топло и приятно. Само допълвам, че е доста по-солена от тази в Черно море, имайки преди, че все пак сме на океан. Също изключително любопитно впечатление правят и плодовете, които просто те зариват от всякъде. Ето в момента идвам към дърво, което дори не знам как се казва, с един плод, който хем ми прилича на нещо, хем не искам да давам предположения, защото сигурно няма да позная. Това нещо обаче е супер твърдо и имам чувството, че може и да не се яде. Общо взето, предстоят няколко дни с няколко целодневни екскурзии. Ще се ходи на гмуркане, ще се ходи да се гледат едни огромни 120 годишни костенурки на един остров близко до Занзибар. Също ще се ходи в една джунгла, като някаква джунгла. Вътре ще има маймуни, изключително редък вид. Като цяло има много предразполагащи. Това какво е сега? А! Е, гати! Като цяло има невероятни предпоставки да си изкарам незабравимо и хора, въобще не съжалявам, че се втурнах така без никакъв разсъдък, след като на 3 март ми споделиха Аре Чефо, идва и аз на 3 март вечерта. Какво стана? Ей, тук дойдох. So you just came from fishing? And what else? An octopus and what else? What did you take? Ah, octopus. Uh-huh. I take to the home. Uh-huh, okay. But did you got some fish or something like that? No. Only octopus. Only today. Octopus. Today. But yesterday I've got octopus with and fish also. And fish. Yeah. Okay. And you do this every day? Yes, this is my job. Nice to meet you. I'm Stefan. Okay. Stefan. From where? From Bulgaria. Hakuna Matata, right? Hakuna Matata. Hakuna Matata. Okay. Bye, bro. We're gonna see each other again. Човека си е рибар тук. Занимава се с риболов. Това очевидно прави по цял ден, всеки ден. Няма какво да ви лъжа, обаче на фона на нереалния пейзаж се случват и някои сладки абсурди. Следващото стори казва всичко, брат ми. Нормален ден на плажа, всичко е прекрасно, райско и по едно време виждаме, че си минава абсолютно така като пешеходец една хубава крава. Вечерта не мина без възпитаване на африканци в изконните български традиции, бит и култура. Песни на Галена. Купих си банан по този повод. Легнах си. Вторият ден от престоя ми беше за опознаване и разходка. Красотите те първа предстояха. Здрасти, брат! В момента съм на още по-хубав плаж от снощния, който се намира тук до единия хотел с българи. Yeah. What was your name? My name is Said. Said, let's walk in that direction right, together. Right. Explain to me something about the place here, the beach and so on. So now we are here in the Breezy Hotel Resort. So just we walking on the beach to organize the trip, such as reef walk, snorkeling, spice tour. And what these ladies are offering here? These ladies are selling some Jumbo. Kind of fabric like pareo, food dressing. Food dressing. Yes. Полуавтономната област на Танзания, Занзибар, има площ от 2600 квадратни километра или точно 5 пъти повече от София с всичките и околовръстни. Населението му е около 1,5 милиона жители, пръснато навсякъде по острова. Всеки си живее буквално където си поиска и, както видяха очите ми, си заспива където си поиска. Тук всичко минава през мантрата Хакуна Матата. Африка, брат! Третия ни ден направихме обиколка на Каменния град или Stone Town. Една дума го описва най-точно. Африка, брат. Ми хора, ден трети в Занзибар в момента. Сега ще ни разходят в Stone Town, Каменния град. Ще ни заведат при някакви подземия, където са се купували роби, са се предлагали. Това е брутално. Фактически Занзибар на фона на много яките лъчи, които виждате в момента, слънчеви, е било едно много тъжно място преди. И нещо, което няма да ви хареса най-вероятно като информация, но познайте откъде идва Black Friday. Точно така. Да, доста кофти. В тези подземия, в които влязохме, в продължение на 400 години са държали роби. Разбира се, че не са ги хранили, а тези, които са оцелявали седмици без храна, те отивали директно за продажба.
Както виждате, Занзибар не е само селфита с палми. What? Хакуна? Матата, right? Окей. Хакуна матата. Леле, аз си докарах стрес на това момиче. Супер радикално такова. Тея приятели в момента ще се избият за мартеници, буквално. Ей, сега ще изкарам и аз моите. Айде, моето момиче. Айде, да една тук мартеничка. On the wrist. On... Ах, как крадна. Ах, как се хакъв гладни. А, стига, бе. Put it on the wrist, here. Yeah, no, for the lady, sorry. Okay. Много оцени, просто супер се впечатли момичето. Благодари ми. Ей, това, което виждате вече, е тоталното ядро на Stone Town. Отивам да си взема някакво кашу. Здрасти, брат. Блок 19, Ямбол. Yeah. This is for Bulgaria, bro. Yeah, Bulgaria. Sofia? Sofia, yeah, exactly. Sofia. We're from Sofia. I like Sofia. I love Bulgarian people. Yeah. What's nice your name, bro? My name is Almas. Almas. Almas is Zanzibar. Ah, you're from here? Yeah, yeah, Zanzibar. Amazing. Give me five. Yeah, yeah, good. Yeah, nice. Bye, bro. Според мен това беше местния дилър. Аз такава приповдигнатост не мога да направя трезвени да искам. Значи аз съм убеден на тези избори да гласувам за моя кандидат. На 4 април няма да избера някой от водещите партии. Това ще бъде Малим Сейф Чагула Уазанзибари и вице-президент Малинди. Събере! Хакуна Матата! Хакуна Матата! Уаза! Вече имаме абсолютно свободно време в Stone Town. Нашия предводител ще бъде местния Notorious B.I.G. по-известен като Биги. Ето този господин, който знае нещата, меко казано, и бих казал, че целият остров го познава. Вижте тази походка. Вижте колко гангста и смуф ходи. Биги, say hi to your Bulgarian audience. Hey, добро утро. So, Biggie, let's go somewhere to eat. To eat? What yeah. do you want to eat? Like, well, something maybe not from the street. Cassava, banana. Banana? I already ate banana as you. Papaya, so. Papaya, mango. No, let it be like meat, I guess so. Това сега какво е? Кръчма ли е тук? Какво се води? Марти екскурзовода може да сподели повече. Какво е това луксозно екзотично място? Това е ориз, месо, картоф. С пилешко. А това ми казаха, че също е картоф, ама картоф ли е, сега ще разбера. Оп, чакай. Ей, сега идва разминаването. Чакай, качвам се тук на булевард България. Опа. Дясно стоящ. Добре, предимство. Ей, бро. Всичките ми сетива са толкова наситени, че в момента не мога да си събера мислите, за да изкажа нещо логично относно самата локация и конкретни впечатления. Всичко ми е супер разпокъсано. Не знам къде да гледам, какво да слушам, какво да консумирам, какво да купя. На излизане от града ни спря пътен полицай и аз, защото съм невероятен разследващ журналист, реших да му направя скрита камера. Помислих, че ще имаме проблеми. Че ще ни иска 20 лева или ще търси дали имаме триъгълник в колата. Пича просто ни спря да ни каже Хакуна Матата. Как да не ги обичаш тези хора после? Hello, bro. Hello, mister. Nice to meet you. Хакуна Матата. Хакуна Матата. Yes, do you need some documents? Yes. Enjoy. Thank yes. you very much. Thank you very much. Thank you. Bye. Много стриктна проверка беше това просто. Толкова за днес, брати и сестри, след няколко дни ще кача продължението на влога ми от Занзибар. Ако клипът ви е харесал, цъкнете един subscribe и една камбанка, която да ви извести винаги, когато кача нов клип. Последвайте ме и в Instagram, тук горе в ляво, за да сте винаги наясно с моите лични борби, битовизми и прочие. Буквайте Дубай от 21 до 25 април. Елате с мен да се запознаем и да си изкараме мега яко. Линк че с подробности за екскурзията, както и за нейното резервиране, можете да намерите тук долу в описанието на клипа, а ако някой има допълнителни въпроси, аз мога да му отговоря на моя Instagram профил. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!